Добър ден! Вие загъбили сте? Здравейте, приятели на Антарктика Тим. Има много изминали гъби, обаче ние сме експерти. И намираме винаги. Ето една. Пънчето е малко така, но тя е идеална. Ето тук още една ятъка. Взимаме с ножа. Не, отскубва я. Ето, тази е път на страницата. Ето това. Още ли има? Да. Тези са от следващата вълна гъбки, но ето, че точно са излезли и дъжда, 50. И тях започва да ги... Ето и тук. Ето я пътечката. Страхотна пътечка от пачи крак. Бледо-жълт пачи крак. И сега отиваме към едно много яко място. Да. Ето тук помниш ли с мама тате. Страхотни бронзации. Това ни е любимата поляна тук на платото. Много е красиво. Има страшно много билки. Много диви ягоди. Днеска сме двамата с Додо. Няма трети човек, Ники е в Гърция, Вал си е в Пловдив, Костото си е във Виена. Това да видим, тук тия малки дъбчета намирахме страхотни... Добър ден! Добър ден! Какво берете, билки? Ягоди! Ягоди. Вие загъбили сте? Ами ти загъби. Това е Додо, сина ми. Додо, много ми е приятно. Аз съм Янко. Приятно ми е. И гъби берете. Долу я обясни. Познавате ли ги? И не познаваме ли? Ние познаваме. Ние за гъби. Ние сме за гъби основно. Имаме това лого. Ето ами аз съм ви виждала, виждала съм ви, много сте ми познат, мисля, че и в Ютуб съм ви гледала, аз мисля, да, че... Да, в Ютуб, и още някакви хора, те с вас ли са? Не, по-малко. Имаме канал за гъби, Яна Тарко ти. Много добре го знам, следвам ви. Не, това е, да ги викнем и тия хора да ги питаме. Света е малък. Да, да. Гледахте ли черна Вало клипа за... Бялата му хуморка. Точно така. Да. Уау! Владе, фенки имаш горите на 1100, виж какво става. Гледаме. А вие откъде сте? Аз ли? Не аз. Вас питам. Извинявам се, че така. Много махала. Не, имам прит от... От София. От София. Значи... А вие откъде идвате? И ние оттам идваме. Сама ли? Сама. Айде с нас, ако искате. Айде. Додо. Хапвай. Айде хапнем малко ягодки и продължаваме заедно. Айде. Ето, намерихме си компания. Имаме си вече дама в днешния гъбинг. И фенка. И фенка. На Владо. На Владо. Владе. Ето, Владко. А Владо, що не говориш с вас? Владо не е от София. Владо живее в Пловдив. Миналата година го водихме тук. Правихме, между другото, точно на тази поляна. Той прави едно страхотно определение на манатаркови гъби. И сме снимали клип в канала. 6-7 вида. Владо ли беше този, който също обясняваше за това, за мит номер едно, че... Да. Да, точно. Митовете за гъбите, да, и така нататък. Да. Той е, да. Това е Владо. Е,
Ето една, която е сравнително читава, въпреки влагата. Ето, че намерихме няколко манатарки за деня, но попадаме на страхотна находка. Сив пач крак. В добро състояние. Ето и тук. Его и долу има раница. Неговата е детска. Сме го направили. Я спри, тате. Обърни се, обърни се. Ето и гъбки си е набрал вътре. Какво намери? Търка. Това здраво е, ама се откърчва. Нищо, нищо. Взимай го. Взимаме пана. Хубав. Почисти си го. Шапката слагаме. А, не, в раницата. Добре, в раничката. Тук пач крак събираш. Имаме бледо жълт пач крак и сив пач крак. Его, долу намери тук няколко. Дария, хубаво. Те спадат спорт. Ето. Обърни от другата страна, долу да я видя. Оставай ги тук да си седат. Тази добре, тази става. Идвам, татко! Тази е приключила. В момента сме на 1100 метра надморска височина. Прекрасни гори от Цер. Намираме се в Стара планина, но наблюденията ми от самото начало е, че и тук поради големите валежи последната седмица гъбите, голяма част от тях са тотално смазани. Ето сега Додо намери. Ето и аз тук намирам. Много дъждове са валяли, татко. Изгнили ли са и трите? Да. Ами нищо. Искам и сока. Сока искам. Къде са? Ето тук една. Ага. Втората се разпадна, като ги пипна. Разпадат се, да. Една друга там, която сока. И ето тук. Ето нашата нова приятелка. Госпожица Колева намери манатарка. Много красавица. Хубаво е, да. Заповядай. Ето ги първите манатарки. Слизаме от северен склон. Да видим тук какво се случва. Тук би трябвало пачият крак да е тръгнал добре и понеже е доста далеч от колата това място. Според мен не би трябвало да са минавали толкова много хора. Защото южните склонове
цяло са опоскани. Той ние с Ники Бакалов миналата седмица в четвъртък бяхме тук. Всичко беше в гъби навсякъде, манатарки бебета, пач крак гората беше жълта, но от северни склонове не сме слизали да берем. И сега смятам, че е момента тук да погледнем какво се случва. Не знам, че ще намерим, но нещо ще намерим при всички положения. И тази, въпреки че е бебенце, дъжда я е размазал. Охлювите си ги изяли, влагата ги е доизяла. Чакаме втората вълна. Ето тук загинали гъби, за това говоря. Ето още една тук. Абсолютно загинала и тя. Ето ги бременца. Но като гледам и те някои започват да умекват. Ето една по-мина. Ама виж как се разцъпкала ми. Та е твърдичка. Ето ни на финала, приятели на Янатарко Тим. Ако се чудите кой снима, намерихме една девойка в гората, която сладко-сладко си похапваше диви ягоди и се оказа всъщност фен на канала ни. И сега сме наели тук срещу една кошница гъби да снима. Днес сме на 900 до 1100 метра над морска височина. Стара планина, предимно от цер. Но вследствие на големите дъждове, Ванче, можеш да дойдеш насам да покажеш гъбите. Повечето манатарки като цяло са смазани тотално от дъжда, който е оставил следици навсякъде и в гори, и по пътища, но въпреки всичко успяхме да наберем достатъчно количество бледо-жълт пачи крак. Ето имаме една зелена гълбка от тия, дето казват, че били много хубави. Имаме тръбенка. Имаме не тръбенка, това е сив пачи крак. Ето го. И имаме дъбова манатарка и няколко бронзови манатарки. Мащерката е ясно. Ден пореден в София. За съжаление, след многото дъждове и влагата, която обхванала всички гори, ще трябва да изчакам още 4-5 дни, за да тръгна, защото в момента тази първа вълна, всичко е тотален крак в гората. До тогава гледайте видеята с определене на различни видове гъби на Владимир. Ето това видео. За да научите много за гъбите, абонирайте се за канала ни, следете ни, водете децата в гората, погледни в камерата. Ванче, ти ще кажеш ли нещо за канала? Благодаря за прекрасния ден. Ое! И на нас ти беше приятно да срещаме младо момиче. Младо момиче. В гората. И да се запознаеме и да разберем, че всъщност тя е наш фен. Особено на Владимир. Владо, не се смей. Да, чао, поздрави, приятели. Владо, чао!